Робърт, Да. я кажи скоро поговорката шише се суши на шосе се суши. Добре. Сега ще се опитам. Да я кажа. Шише се суши. Абе, Вал, какъв е смисъл на живота? Смисъл... Труден въпрос. Нали знаеш, като смисъл ти се заврат гащите в дупето и смисъл... Смисъл на живота е смисъл да си ги извадиш супер плавно. Абе, Робърт? Да. Абе, Робърт? Да. Какви упражнения правят певците преди да излязат на сцена? Знам едно от тях. То е малко странно, ма сега ще го покажа. Абе, Вал, ти каква паста за зъби използваш? Ами, Робърт, аз използвам Colgate. Много съм доволен, тъй като Colgate подчертава белотата на моите зъби. Робърт, кой ти е любимият танц? Мисля, че е джайфа. Защото там е доста игриво и съм много такъв свободен и мога да правя всичко и после намигат на хората и след това после скачвам и после не знам какво правя и много се кътъшка, бе. Абе, Вал, ти по какви хора си параш? Защо? Добре, нали знаеш, че религиозните хора са против това? Кое е най-важното при изнасяне на презентация? Според мен е интонацията, защото това е първото нещо, което хората виждат. И също така трябва да си конкретен и недвусмислен. И трябва изреченията ти да завършват с интонация надолу. И така. Вал, коя ти е любимата дума? Аз защитавам словесно и деятелно позицията, представляваща съждението, че една вербална система, каквато е езикът, може единствено и само да просперира от утилизацията на елементарни езикови единици, тъй като те многократно улесняват възприемането на речевото съобщение, подадено от своя адресант, което в действителност е първостепенната функция, за чието изпълнение служи една речева система. Попаднах в конфузна ситуация. Какво представляваше твоето въпросително изречение? Принципно питах за любимата ти дума. Моята речева единица фаворит представлява съвкупност от морфеми, които се свързват по... Ей, Робър, знаеш какво ми се случи? Какво? Бях до... Кенефа. И седях там някъде... 2 часа. И гледах... Game of Thrones. И после... Prison Break. Защо има някакъв смисъл да си? Говорим не. Преди 2 минути Вал ми каза: Робърт, отивам да мисля как да направя точно клипчето. Така, Вало мисли как да направи точно клипчето. Гадя, Вало. И ето как Вало си репетира.
А ето как Робърт си репетира. 24/7 само репетира.